За трудния път към Олимпийския връх. И колко тежко е да продължиш, когато трябва да бъдеш, а не си на върха. Започват Олимпийски хроники. Ти ли ще почнеш или? Давайте. Чувствам се добре в залата. В смисъл, там е мястото все още. Той наистина е почти супермен, защото през тези години, 30 години сме заедно и съм виждал такива неща уникални от него, което един нормален човек не може да ги направи. Те спечелиха последните отличия от олимпийски игри в българската гимнастика. Летящите момчета на 90-те. От тяхното поколение в началото на новия век персоналната си битка продължава да води единствено самотният повелител на хълките Йордан Йовчев. В Олимпийски хроники двамата с Красимир Дунев говорят за олимпийските преживявания, за малките държави и големите играчи, за пропуснатите възможности и амбицията сам да случваш мечтите си. Началото на този разказ е в Барселона през 1992 година. Олимпийски дебют за младите пловдивски гимнастици, които срещат своите идоли. Да ги видиш и да състезаваш с тях, мисля, че беше така едно много страхотно изживяване. И като срещнеш хората, които са ти са възхищавали, ти отиваш на състезание и състезаваш с тях, нали, в едно и също време, е някаква мотивация или преживяване, нали, за нас. Да го видиш този човек, между да кажеш, аз съм играл с Витали Шербол. Три години по-късно двамата вече са в световния елит. Печелят първите си медали на световното първенство в Сабая през 95-та. Продължават със световни европейски отличия и в Олимпийската 96-та. Заминават за Атланта като фаворити. Започнаха да се съобразяват с нас. Да се класираш шести на Олимпиадата като отбор, беше голям успех за нас. Един медал, две четвърти места. За съжаление, това не може да се повтори. Не пропускат да споменат ролята на треньора Васил Василев. Специалист, мотиватор, психолог, педагог. Човек с идеи, които ние стояхме плътно зад него, както и той се грижеше за нас. Някакси имахме общи цели, целенасочено и естествено Васко Василев беше един професионалист. Знаеше как да стигне до момчетата, нали, кой с какви проблеми. Не точно само треньора, той беше един психолог. В Атланта Красимир Дунев става олимпийски вице-шампион на висилка с невероятно съчетание. За титлата обаче не му стигат 25 хилядни, защото това е последният шанс на Германия за злато. Печели Андреас Векер. Какво мога да направиш? Това е съдийски спорт, гимнастиката, субективен, винаги има ощетени. Реално той се заслужаваше титлата. Той беше единствения, който правеше на висилка толкова много прилитания като цяло. И като трудност, даже и руснаци, американци, китайци, никой нямаше в съчетанието си 6 лебена, 6 прилитания. Нали, едно след друго във връзка говорим. Само по такъв начин аз можеш да пробия. Като една страна малка България, трябваше да направиш нещо уникално, наистина да се отличаваш от другите много, за да вземеш медал. Се сме около, но не сме. В Америка не допускат Йовчев до медалите, остава четвърти на хълки.
4 години по-късно Сидни печели 2 бронзови медала на земя и хълки, а Фатина през 2004 става неволен участник и жертва в един от най-скандалните моменти от олимпийската история. Той е категоричният шампион на хълки, но нагъл съдийски жест към домакините присъжда златото на Димостенис Тамбакос. Българинът остава втори. На практика голям успех, но е толкова трудно да му се зарадваш. Сигурно цяла България помни този момент, когато италианецът Юри Кеки посочи кой е истинският шампион. Едва ли много хора си спомнят, че тогава българският гимнастик спечели още едно отличие – бронз на земя. В Атена знаете ли колко медала взеха? Колко? Кажете. Колко? Два. Ако се върна на земна гимнастика, специално който стана олимпийски шампион, според мен имаше много повече грешки от първите двама, които трябваше да бъдат. Значи, реално, но понеже силата не е в хълки, никой не се връща назад да види, нали, на земна гимнастика дали си ощетен. Аз на земна гимнастика може да бъда много по-напред класиран. Но просто, като вземеш един медал и като айде той за един медал, айде и на хълки сега, няма ли му да дойде в повече пък сега, нали? И на земя можеше да стане много по-напред класирането, айде да не е първи, ама поне втори може. На хълки може да е първи. Щеше да им дойде в повече, но може би на някои хора. В Пекин през 2008 много искахме реванш, но грешка остави Йовчев извън медалите. Факт е, че българинът постигна рекорд в световната гимнастика с петото си участие на олимпийски игри и то в един от най-тежките спортове. Явно има някаква роля в подготовка, в годините, в мотивацията, дори много фактори има, които се занимаваме само с гимнастика. Това ни беше. Аз съм спокоен отвътре, че каквото съм могъл във времето да направя, съм го дал на 100%. Смятам, че все още мога. 2 години ще се опитам да се задържа. Има все още какво да им дам, като ако съм сред тях. Дори да служи и малките деца, нали? Да кажем студено е в залата. Мето аз ще се съблече и ще тренирам. Ей, Батко Йовчев се съблече, значи не е жан толкова, стоя и ние ще тренираме. Значи от всеки един момент има нещо положително, което можеш да дадеш. Вече 2 години бившите съотборници и все още приятели управляват Българската федерация по гимнастика. Борят се този спорт да го има. Все някой трябваше да го направи това и това бяхме ние. Има ли резултат? Смятате ли, че си струвало? Ние задържаме все още гимнастиката. Значи тя отдавна, може би, като каже Йордан Йовчев, довиждане, смятам, че гимнастиката отдавна щеше да е изтрита. Дано хората да са видяли какво сме направили за 2 години и да го оценят. Вашата лична равносметка? Аз мисля, че доста направихме. Естественият въпрос сега е, ще участва ли Йордан Йовчев на игрите в Лондон? Ако вземе, разбира се, квота на световното до година. Ще е трудно да се боря за златния медал. Може да се боря, да. Имам реален шанс да се боря за един от медалите. Аз по-як не мога да стана, в смисъл. Достигнал съм отдавна лимита си. Трябва да се образа вече спрямо силите, настроението и всичко останало. Какво мога да изиграя и да бъда удовлетворен. Как ви се иска да видите олимпийските игри в Лондон с българското присъствие там? Аз специално искам да видя двама човека да вземат квот, защото това е макс, което може да стане. Двама човека на Олимпиадата. Два медала. Два медала.